Кажа какво хвърлят по масовите улици. Така, това е матрак. Тук шампуин. Забравих и ръкавиците да си взема. Трябва разбрам си. Цяло бапуци има. Кое е общо взето? Ще ви включвам вече по-нататък, където има други купчини. Така, това е втората купчина. Общо взето. Мръсни дивани, мръсни футюри, мръсни столове. Тук. И това е. Да видим следващите. Мечтете да тази количка тук, малката. Нищо и няма. Чудя се дали да го взема, дали да не го взема. Дали ще го събера тук, не знам, защото багажника ми е пълен. Няма да я взема. Тук какво е това? Дърво. Тук е интересно сега какво е това. Това е някакъв адаптер. Не знам дали се вижда хубаво на камерата. Honeywell. Не знам дали се вижда, дали се. Това ще го взема. Ще го включам на другата. Така, а следващо тук имаме една хубава, красива масичка. Обаче няма място да го взема. Тия железа сега ще ги натоварим в голфа. Но това е друго, няма. Само желязо. Два тефлека. И масичка. Така, тук имаме телевизор. 100% ще се към дисплей извадени части. Да, извадени части. Както се вижда, няма нищо вътре. И дисплей е спукан. Така, тук имаме рутинни бапуци. Тия железа ще ги взема. Друго железо. Е много хубаво за дискове, ако имаш. Виж какъв рафт, какво рафче малко. Няма да го взема. Тук имаме тръгваме. Така, тръгваме. Земи. Тук имаме това пуци. Тук имаме един капър. Тук пък има железа, летви, класти. Ще взема желязото и ще го включвам вече на другото. Ето, дарих чак пътя, дами и господа. Гледайте какво става тук. Ето тук желязото, гледай какво става такова долу. Моля, да се блокади, магията се чука. Чай да става. Така, тук имаме принтер. Още един принтер. Така, сафранова ще. Още 5 принтера тук. Е, тия кабели ще взема. Чакай, тук видях един огромен кабел. Нека първо него да взема. Така, ето къде е. Обаче той е свързан към тази машина. До къде води това? Оф.
Това тук ще трябва много да се играе. Много ще трябва да се играе. В този чанта какво има, бе? Книги. Каква статия? Това е гипс, мисля, че. Само, че крилото му щипо. Имам просто. Обаче, за съжаление, крилото му щипано и няма да го взема. Тук. Вече. Тук крилото му ще къде вътре. Това не го очаквах. Огън, слава пис. Това е поне 80 санта. Фенер. Не знам откъде са ко. Няма толкова, ще си го взема. Общо взето това е. Ще взема каблици. Това ще си го взема. Фритирите няма смисъл да ги вземам. И това железо там голямото ще взема. И ще я включвам на другия. Чай сега да ги разтоварваме. Ето тук се намираме вече в рая. Гледайте, това всичко е изхвърлено. Гледайте за какво голямо количество дрехи става въпрос. Погледнете какво става. Това са само детски дрехи. И тук има има едно пушено мече. Всъщност са 2, 3, 4, 5 плюшени мечета. И като цяло дрехи. Няма да взема нищо. Тук само касичката ще взема. Вижте каква хубава касичка. И това е. Приключваме за тази вечер. Ако ви харесал клипа, ударете по един палец нагоре и се абонирайте за такъв контент. Чао, до следващия.